те са. Снимах го. Снимах го. Опа, и той е. Сблъсъц! Хванах го! Аз казах тя тръгва. Но после е добре при. Снимахме го. Фанаваме го. Там ще мят. Какво сега? Стига. Сега добре. Трябва да го отпусна. Борянки, на тебе не ти тръгва така, нали? Само да тръгва, няма спира, после не ми прави нищо. И му пускам дълги поводи. Вали му държи по-къси от мен. Как се натопорчиха двамата едновременно? Аз му пускам поводите, веднъж като тръгне. Точно да свиква на дълги дето ти и така с колца. Глупости вчера. И беше много добре. И не ти задавам. Ама къде го държи, иначе по-стегнато го натопорчва. Да. Много ми харесва това. То пръдлю. Много взривоопасна комбинация сте.